Така, public void, rotate left, така. И имаме node от t parent и node t child. Така. Сега, в нашия случай имаме следната картинка. Ако на парента y е дясно под дърво, т.е. ако parent right е child, какво имаме да направим? Имаме да кажем, че дясното дърво на Хикс е равно на лявото дърво на Y. Тоест, дясното дърво на Хикс е равно на лявото на Y. Тоест, child left. След това имаме да кажем, че лявото на Y е равно на Хикс. Или дясното на Хикс. Не, значи дясното на Хикс го казваме, че е B. Ето тук. Аха, да. Това е първата стъпка. Да, okay. А след това втората е Y, лявото му, където е било B, да стане Хикс. Child left да е равно на parent. Така, само дето нещо не ми се връзва. Малко сме му изгубили нишката. Да се върнем при по-големия пример. Тук имаме да въртим първо наляво при петицата. Завъртаме наляво при петицата. И получаваме. Щом ще е при петицата е child, parent е десятката. Значи, първо трябва... Какво? Не ли парента, петицата, шестицата да е чалда, ако на този слайд, който ние гледаме? Ами, значи, според мен не, и веднага ще кажа защо, защото чилда би трябвало да е това, при което се върти. А парента е... Тук това е от тези примери, къде трябва два пъти да завъртим, веднъж наляво и веднъж надясно. Нали? Точно така, ние в момента правим лявото въртене. Да, но лявото въртене го правим за За петицата?
За петицата, да. Мгм. И след това ще направим дясно за десетката. Така ли Да, беше? да. Окей, добре. Така. Значи правим ляво при петицата. Перента на петицата е десетката. Нали така? Щом перента на петицата е десетката, първото, което трябва да направим е на десятката лявото да го закачим за шестицата. Нали така? Айде да видим. На десятката лявото да го закачим за шестицата. Първо трябва да се уверим, че тук е left. След това на десятката лявото да го закачим за шестицата, което е на чилда дясното. Ето така. След това следваща стъпка е на шестицата лявото става чилда. Тоест parent left става chilled. Защото нали след тази въртка реално шестицата става left на десятката. Т.е. parent left трябва да е бившия chilled. Демек петицата. Така. И по този начин би трябвало вече дървото да е придобило това, което искаме от него като форма. Така. Сега, ако обаче имаме десен, ако петицата се пада десен наследник на десятката, давайте да видим какво става. Петицата се пада десен наследник. Тогава parent right става child right и parent right left става child. Нещо такова. И всъщност сега да видим дали при някакъв rotation няма да си счупим дървото. Тук при Rotate Right май го направихме да работи. В смисъл, като пуснем програмката. При Rotation, за да не го счупим, трябва да излизат реално едни и същи числа.
и те си излизат. Сега въпросът е да видим, ако завъртим наляво, дали няма да счупим дървото. Опа! Чупиме. И това грубо го чупиме. Значи, да видим защо не ни работи завъртането наляво. Parent right, child left, parent left, child right, след това. Child right, child right, left. Тук. Child left е child right, left. Нещо е такова. Да, не се счупи. И всичко е топ. Така, сега, след като вече имаме ротейшените, да видим как при добавянето, което всъщност е тук, да си оправяме нашето дърво. Така че винаги да е балансирано. Ето ние сме казали, че искаме да добавим новите данни, добавяме ги. След което намираме дълбочината на лявото поддърво, дълбочината на дясното поддърво. Намираме коефициента на баланс. Спомняте си, той беше добре, когато имаше стойности минус 1, 0 и 1. А когато имаше стойности, които са минус 2 или плюс 2, тогава коефициента на баланс не беше добър и се налагаше балансиране на дървото. Така. Сега. След което гледаме нашата презентация и да направим първо това с завъртането в дясно. Т.е. този случай, който ни трябва само едно завъртане. В този случай имаме коефициент минус 2 за даден ноут. Така. Т.е. лявото му поддърво е по-дълбоко от дясното поддърво. Затова ни говори отрицателния знак. След което това значи, че трябва да видим в коефициента
на неговия ляв наследник. Гледаме коефициента на левия наследник, виждаме, че е -1. Щом е -1, въртим надясно и ни трябва само това, да завъртим надясно. Така. Да видим как ще го реализираме. Ето го случая, в който за даден нод имаме -2 или 2. Ако B е -2, тогава трябва да сметнем коефициента на баланс на левия му наследник. Тоест, искам да имам L равно на depth n left така, и R равно на depth n left right. Така. След това смятам child balance, което е равно на right на left минус right. Що на left минус right е равно? Не съм сигурен, че това е така. Да видим презентацията. Right минус left е. Що съм го писал предния път? Така. Значи тук е right минус left. И тук е right минус left. Така, и сега разглеждаме, ако B е минусен, ако child balance е -1, завъртаме надясно само. Ако пък child balance е +1, имаме други действия, които трябва да извършим. Така, когато child balance е -1, въртим наляво при случая при петицата. Да се върнем на този слайд. Ето тук. Въртим надясно при петицата. Така. Какво значи това? Това значи, че нашата петица е n left. Rotate right. И тук. Първото ни е parent. Parent е n, а пък n left е нода, при който искаме да завъртим надясно. Така. Обаче баланса на петицата е +1, както е втория случай. Да видим. Втория случай. Така. Ето, баланса на петицата е +1. В този случай ние трябва първо да завъртим вляво при петицата и след това трябва да завъртим вдясно при десятката.
Така. Чакай. Не, хора, нещо го лакахме с две думи. Тук 50-ката трябва да въртим надясно, не при петицата. Съвсем смърсея. Така. Щом трябва да въртим 50-ката, на нас ни трябва десятката да е тук, а пък тук да седи нейния parent. Сега въпросът е как да намерим нейния parent. Ние тук би трябвало да имаме някакви методи за намиране на наследник, на родител, т.е. Трябва, ама нямаме. Еми ще си направим. Така. Get parent of n. И тук си правим private node. Те get parent of. И тук казваме, че имаме node от T. След което, ако n съвпада с root, ретърнваме null. Така. След което казваме while true за сега. Извършваме следните действия. Ако n.data е по-голяма от root.data, трябва да търсим наляво. Node t.current е равно на root. Така, тук е current. Търсиме надясно. Само че тук трябва да е с compare, а не с по-голямо. Значи compare to current data. Ако е по-голямо от 0, трябва да завием надясно. Обаче преди това трябва да проверим дали n не съвпада с current right. Ако съвпада, ретърнваме current като негов parent. Така. В противен случай current става равно на current right. И повтаряме упражнението. След това, ако n-data сравнено с current data е по-малко от 0, съм забравил.
Тогава значи, че нашето енче се намира в лявото поддърво на current и трябва да проверим дали n current right, т.е. left, извинявайте, дали current left не съвпада с n. Ако съвпада, ретърнваме current като родител на n. В противен случай сменяме current с лявото му поддърво. Така, и общо взето в един момент, ако n съществува в нашето дърво, тогава ще го намерим рано или късно и ще ретърнем неговия родител. В противен случай, ако n не съществува, все в един момент current ще стане null. Когато това стане, ние трябва да спрем цикъла, да кажем, че такъв node няма, връщайки null. Нещо е такова трябва да направим, като ето тук вече сме готови. Да. Ако обаче баланса, да се върнем към презентацията, е плюс 1, нали, ето тук имаме минус 2 за десетката и плюс 1 за петицата. Това значи, че трябва първо да завъртим наляво P петицата и след това надясно P десятката. Как става това? Завъртаме наляво P петицата. Петицата се пада N left. Ето така. А парента е N, т.е. десятка. И след това завъртаме надясно P десятката. Ето по този начин. И това би трябвало да работи. Сега да разгледаме и другия случай, ако пък B е 2. Ако B е 2, това значи, че дясното поддърво на B е по-голямо от лявото. Т.е. не на B, а на N. Така. В такъв случай ние трябва да разгледаме баланса на десния наследник на N. И правим същото. Int L, че depth на десния наследник на N, right, left, така, аз съм изпуснал и съответно R, че на десния наследник на N дясното поддърво, след което изчисляваме баланса, child баланс, да е R-L
И тук имаме нещата на малко наопаки. Ако баланса на наследника съвпада по знак с баланса на родителя, демек ако и двете са положителни, ротейтваме само наляво. При родителя. Ето така. А пък ако са с различни знаци, ротейтваме първо надясно. И после наляво. Ето така. Общо взето е огледално картинка. И сега, ако всичко е наред, след цялото това добавяне, нали, махнем тия работи, тук дълбочината би трябвало да е 4. Да изведе отраз, че е 4. Ето тази дълбочина. Защото нашето дърво трябва да се балансира само още при добавянето, без да се налага да викаме ето тези два реда. Окей? И сега да видим какво ще се случи. Всъщност тия редове може да ги коментираме. Да. Така. Тук ми казва, че нещо е null. Което какво значи? Значи, че не сме си свършили добре работата с getParentOf. Така. Ами да видим. Да видим къде всичко се чупи. Ще сложа един breakpoint ето тук на първия ред на getParentOf и ще видя за кое извикване точно на този метод не ни връща правилен резултат, а ни връща null. Да видим. Така. Искаме да намерим парента на node с 13. Така. Да видим какво правим. Този node с 13 се получава така, че е null. Добре. Ще е добре да. Да видим защо се е случило това. Имаме, че сме стигнали в кода до баланса да е -2. Така. Съответно child баланса да е -1. И съответно да искаме да правим някакви ротации при root. Така.
Това няма нищо лошо. Обаче трябва по някакъв начин да се застраховаме. Ако се окаже, че парента на това, което ротираме, просто го няма. Да видим. То реално грами още при проверката, защото нещо, което е null, няма как да има left и съответно right. Може би е добре да направим, ако се окаже, че parent е null, да му кажем какво да прави. Тогава чисто и просто може би child left да стане child не. Това трябва да си помисли какво става, ако трябва да въртим payroot. Ако трябва да въртим payroot, той парента може да е null, само ако чилда съвпада с root. Тогава имаме следното. Да помислим. Отваряме презентацията. Да речем, че искаме да въртим при 13. Надясно. Какво значи това? Това значи, че root става 10. Нали? Защото става на място на 13-ката реално. 13 идва като ляво, не, като дясно на root, т.е. като дясно на десятката. А пък дясното на десятката идва като ляво на 13-ката. Дайте да го напишем. Значи, първо запазваме десятката някъде. Note D save root .left. Това ще е реално новия root. След това, какво правим? Root left, което все още е 13-ката, е равно на root left right. Тук правим следното действие. От 13-ката откачаме десятката и на нейно място отляво закачаме 11-ката. По този начин получаваме, и десятката сме я запазили, за да може после да я превърнем в root от нея. Така. И де-факто ще имаме за root десятка, надясно ще имаме 13-ка, която пък вляво от себе си ще има 11-ка. Така няма да изгубим нито едно елементче от нашето дърво. Казваме, че
save е равно, че save.write е равно на root и че root е равно на save. Демек, за дясното на десятката закачаме 13, след което рута го правим да е самата десятка. Ето така. Абсолютно аналогично би трябвало да е и при завъртане в ляво. Дайте да го разгледаме този случай. Ако parent е null и children е root, тогава имаме следната картинка. Ако завъртим 13 при 13 вляво, 15 отива на мястото на 13. 13-ката идва като ляв ноут на 15, а дясното на 13 става равно на лявото на 15, ако го има. В случая обаче го няма, нали? Давайте да го опишем. Значи, запазваме 15-ката. Запазваме 15-ката. Ноут е save. 15-ката се пада, десен чилд на рута. След това, десният чилд на root го даваме да е извиняйте, пак ще погледна. Запазили сме 15-ката. Сега искаме дясното на 13 да стане равно на лявото на 15. Дясното на 13 да стане равно на лявото на 15. Ето така. След това искаме лявото на 15 да стане 13-ката, т.е. root. Така. И след това искаме root да стане 15-ката. Нещо е такова. И сега да изтестваме дали всичко си ни работи като хората. Не, пак някъде грами. Да видим къде. Аха. Тук трябва да е със селс, хора. Защото иначе ще грами. Тук трябва да е със селс. И съответно тук също трябва да е селс. И тук също трябва да е селс. Няма else, минава и през трите if и предразполага към взаив. Ами мога да ви кажа, че се справихме успешно, колкото и да даже на мен да ми беше трудно да го направя. Дървото е с дълбочина 4 вече, още при нареждането тази дълбочина се появява. Се контролира да е окей, да е балансирано всичко. И съответно по това, което виждам, нямаме и изгубени елементи от дървото. Така. И тъй като вече ви дудна от 1 час, викам да си направим почивка до 11 часа и след това отново ще се видим